Здравейте, аз съм Велислав. Здравейте, аз съм Велислав и днес ще играя Gangster 4. Днес в този клип ще убиваме военни. Първо ще трябва да отидем до базата, което ще вземе поне 2-3 минути. И ще има време малко да поубием, макар че мисля, че през повечето време ще ме убият мене, но айде бе, нема никоя кола. Моторче пак е нещо. Бам. Така само да си маркираме къде е военната. Майче хубавото ни, че ми се е паднал малко по-наблизко. Не. Гледай как кара шофира да е 15-та. Бау! Така, гледайте бебчета, бе. Това не е бързото моторче. Всъщност много бързо стигнахме до военната база. Явно съм бил по-близко. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ще взема тази бричка, за да газа военни. Ще включа най-модерна бричка направо, бе. Тя направо пред военната, бе. Синя бричка таратайка, която сигурно ще я взриват. Не, няма щото. Почва войната, бейбис! Джана! Сега се качвам в 2015 хеликоптерчето и не спирам да бам-бам. Бум, бам-бам, бум. Бам. Така, умряхме, както ви казах, че нямаше да поубием много военни. Мисля, че сега просто ще убиваме хора, за да ми дойдат ченгета. И за да ги стреляме. Бум, бам, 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 бум. Така, той. Бам! Мерцедеса го загази. Такси 2.15, не такси Топрок. Летя дебелак. То па щеше нещо ми влиза да се бие, бе. Аре, бе, ченгия, какво с, бе? Трудиш колкото... Ако отида във военната, между другото, колата ще ми е там. Ма за съжаление, дами и господа, няма има време. Така, сега ще газиме. Айде, дами и господа. Джипче военно тук ми е паркирано. Ще ви кажа чао от мене. Чао от мене. Бай-бай.